Началото на строежа на новата люлка. Ето ги колоните. Следната страна от шлайфането на гредите. Това са подпорните греди. Сега монтираме напречните. Наби се, сега като нивелираме ще видим. Ето горните греди вече са готови. Сега остава да се сложат напречните. Ако са по средата. Ето ги. 4 броя. Ето как изглежда с напречните отгоре. Още не са фиксирани. Вървим напред. Само че ни свърши батерията на винтоверта. Ето е люлката. Почти сглобена и боядисана. Това са страничните греди. Съхнат. И ето я седалката. И тя съхна. Мисля, че с тази гледка добре ще се получи. Вече имаме и странични греди. Преминаваме към етап седалката. Ето ги и въжетата. Корабни въжета. Ето я люлката. Напълно готова. Вързана и изпробвана. Ето е от този ъгъл. Сега ще ви покажа и гледката от нея. Ето какво се вижда от люлката. Целият двор и цялото село. Чак до града.